Днес по рубриката Лицата на града певицата Весела Бонева ни развежда и Снежна София. Кои са любимите места на поп-певицата Веси? Достигнала 6-то място в международната класация на MTV. Здравейте, аз съм Веси Бонева и днес ще ви покажа колко е красива София през зимата и ще ви заведа на най-любимите ми места. Намираме се в прекрасната Борисова градина, която е мое много любимо място за разходка през и четирите сезона. През зимата е малко по-сложно, особено в ден като този. Много снежен, навалял. Сега ще ви заведа на едно мое любимо място, където през лятото се събираме с голяма компания и ходим на едно въже, което въже представлява един slack line, на който се ходи и пазиш равновесие. В момента няма как да ви демонстрирам, въпреки че имам такова и щеше да бъде много интересно да видите за какво става въпрос. По Софийските улици няма много голяма възможност за така ходене, такова каквото трябва, защото все пак си е малко по-хард. Но това не пречи да се усмихваме и да се чувстваме добре, въпреки всички препятствия по пътя. Изривания на коли от снега и така нататък. Виждаме, парковете се почистват. Скъпи зрители, може да знаете, че през зимата също може да намерите хубава разходка в любимите си паркове. Има кой да ги почиства, затова се грижи явно нашата прекрасна държава. Добър ден! Наистина с канал едно. Може да ви поснимаме хубавите кучета малко, как си играят и колко са красиви. Супер! Кой как се казва сега? Чилингир. Чилингир? Ела тук да ви видя, момчета! Айде, момчета, тръпваме! Давай! И тъй като съм от град Пловдив, моят любим град, не защото само ми е роден, а защото е много красив и има изключително голяма и ценна културна стойност само по себе си. Аз се прибирам там доста често. Преди около 6 или 7 години, може да са станали вече и 8, това беше много давна. Аз за първи път дойдох в София. Това беше изключително голямо преживяване за мен, тъй като тогава бях на 15 години. Сега ще ви заведа на езерото с лилиите, да видим въобще дали ще се вижда нещо. София ме вдъхновява с много неща. Здравейте! Определен с това, че тук са събрани много интересни и различни хора, което прави града много шарен и много, как да кажа, творчески. Ето такова куче имам, същото. Самует. Това му е хубавото на парковете. Тук идват готини хора, приятни, осмислени. За така, за големия град. Това е, може би, и все пак мястото, където се случват страшно много събития. Темпото е наистина много забързано, което на мен ми харесва. Аз съм такъв човек, който обича всеки ден да му случат различни неща. Разбира се, най-голямата ценност, според мен, на София е, че Витоша е на не повече от 10 минути с кола. И не само. Дори и с автобус може да се стигне. И това, че си имаме... имахме си писта. Имахме... Острете с предаването, ние и града. На мен е малко студено. След малко отиваме да ви заведем едно много друго прекрасно място в София. Пътуването ни из града с Веси продължава към Националния дворец на културата. Айде към НДК. Хубаво е, когато човек си има две коли. Една голяма за дълъг път,
и една, която може да си караш спокойно в града. Няма как да не се ядосам на, например, хора, които не внимават, не се съобразяват. Чувстват се, че са единствените на този свят и че няма други покрай тях. Ние живеем всички заедно, трябва да се съобразяваме един с друг, трябва да сме внимателни и да правим компромиси с околните. Трябва да пускаме пешеходци, когато искат да преминат. Например, трябва да не минаваме, нали, на червено, което си е в принцип в правилника, но тук в София си е явно някакъв стереотип. Имах една случка, между другото много страшна, колкото и да ми е смешно в момента, като се върна. Бяхме с Галя от Каризма в тази същата старата кола, за която се разказвах, и с Рейчел Рола на Камелия Тодорова дъщеря й. Излизахме от студиото и трябваше да ги закарам до едни проби за дрехи, които те отиваха. По някакъв начин трябваше да бързаме и аз леко, много леко, засякох пътя на един бус, един син бус. И му се извиних, нали, пуснах аварийки, нормалните неща, които са по принцип за случая. Не, той много се е доса. Започна да ме притиска към тротуара с идеята аз да се кача на него. И след което, спирайки му с фара, ние бяхме на НДК. Той излезе с един прът. Е толкова дебел, железен. С идеята за какво, той ни видя, че сме три момиченца вътре в колата. Не мога да си представя, че може да има такъв човек, който да иска да направи или пък да ни удари, или пък колата ми, или каквото да е било. Следователно аз какво правя? Няма червено, няма зелено. Галя си спомням тогава, че извика: карай бързо! По някакъв начин му избягахме, скрихме се там по ни улички, защото той започна да ни преследва. Той си беше преследван истинско. Лека по лека пристигаме на мястото, което може би 99% от всички, които идват да посещават София или имат някаква работа тук, пристигат на Националния дворец на културата. НДК. Добър ден! Добре. Всичко е наред, хората са усмихнати. Ай, хубаво. Обикновено са доста намръщени тук в тези парки. Вече сте се спуснали. Вкусителни ръце. Които се приготвят червен чар. Останете с нас и рубриката «Лицата на града», за да разберете от певицата Весела Бонева как въздействат стотиците безплатни прегръдки в града. Ами яде към НДК! Тук започна всичко. Като идея, преди около 5 години, може би малко повече, имах един видеоклип с безплатни прегръдки, които раздавах в Пловдив, София и в Варна. След като снимахме цял един ден в Пловдив и прегърнах около 150 човека, го направихме и в София. Мога да направя едно сравнение, че тук хората някакси много по-странно гледаха на цялата идея за видеото и не бяха чак толкова отворени към това по някакъв начин. Това е култово място, на което се случват и много интересни събития. Тук съм пяла на отворни сцени, както и вътре в самия дворец на културата, на много концерти. Хубаво е, че си имаме такова място, въпреки че е малко old school. Това няма значение, важното е, че е нещо останало от предишните поколения. Тук си правя срещи с много приятели и познати. Ето тук на пилоните. Тези пилони, на които още самото начало, като дойдох в София, среща на пилоните, аз моля, нали, с идеята, какво е това? Предполагам, че са пилони, на които се слагат знамена, национални флагове.
българското на европейски. Минете, заповядайте. Няма проблем. Всичко е наред. Хората са много, много стреснати като цяло. В момента вървим едно от най-емблематичните места в София. А това е именно моста на влюбените, който според мен е така доста пълен с позитивна енергия, защото тук аз лично съм присъствала на изключителни моменти между готини млади хора, които се обичат. Явно си е някакъв вид мода и в София и още от преди време не знам каква е точната история. Но като цяло мястото е красиво, защото има много хубава гледка към Битоша, която в момента няма как да видите. Има много сняг, вали? Но залезите тук са феноменални. И са в центъра на София, в най-забързаното ни ежедневие. Час пик, тук е пълно с коли, но какво пък? Това няма значение. Искам да кажа на всички хора да се обичат, защото любовта е най-важното нещо. Тя ни дава сила, кара ни да продължаваме напред, дава ни вдъхновение за творчество. Затова обичайте се, усмихвайте се, всичко друго е без значение.